мозък останал за пръвостенителен отпреба близо 12 часа. Опитите да излезе сам се оказвяха празни. Тръбата е тясна, дълга и гладка и той не е успял. Мястото е отдалечено от жилищните постройки. Виковете му за помощ били чути на сутринта от жена, разпръщала кучето си. Тя подава и сигнала за бъдещия човек. От Плоди в Кременданево. До края на годината COVID-звената и отделенията, както и интензивните структури, ще